Последния кръг от преговори по бюджет 2014-2020 завърши миналата седмица, ако не се лъжа, с тенденция към намаляване на размера на бюджета. Комисията е твърдо против това. Парламентът преди време обяви, че ще блокира бюджета, ако това стане. Така че на този етап ситуацията е патова. Има ли условия, обаче, при които парламентът би направил компромис? В крайна сметка парламентът не може да насили страните членки да запазят или да увеличат вноските си. Само че бихме искали да ясно да кажем какви биха били последствията. Първо, последствията ще са изключително лоши за цялата икономическа ситуация в Европа. И на второ място, това, което парламентът каза и вече в предишни свои позиции, ако съветът държи да намали европейския бюджет, той трябва да преразгледа всичките си политики и най-вероятно някой от тях да се откаже и да отпаднат. Нещо, което съвета не е много склонен да направи. А вие имате ли конкретно някаква политика, предвид която би могла да отпадне? Има различни идеи, които се споделят. Всички от тях са доста в крайност отиват, като започнем от прекратяване на съвместното финансиране по големи проекти, като проекта за ядрен синтез, примерно ИТЕР, или закриване на агенциите в Европейския съюз, или общо взето по подобен начин някои от колегите си представят намаляването на политиките. А как ще коментирате в този смисъл позицията на българското правителство, изразена от министър Дончев, че ако в крайна сметка тя е доста сходна с това, което вие казахте, се стигне до намаляване на средствата в бюджета, то това да важи за всички политики, а не само за кохезионната, както се обсъждаше доскоро? Аз бих изразил доста по-различно мнение министър Дончев по този въпрос, защото кохезионна политика не е единствената политика в Европейския съюз. Парламентът е изцяло против хоризонтално намаление на всички политики. В смисъл, ако се намали, знаем, големите носители искат с 100 милиарда намаление, ако се намали да приемем с толкова, да се намалят пропорционално от всички политики, това не е приемливо. Защото има някои политики, които просто няма как да работят с по-малки средства. И за това мнението на парламента е, че те трябва да се огледат още един път и тези, които ще продължат да бъдат основни на Европейския съюз, би трябвало да получат адекватно финансиране. Така че мисля, че няма да срещне подкрепа на господин Дончев идеята всичко друго да се намалява, не кохезионната политика. Тоест, това, което той казва, да се намаляват всички политики заедно с кохезионната, те така или иначе ще бъдат намалени, но не с 1%. А за вас приемливо ли би било да се намали още първоначално предложения таван върху парите за кохезионната политика от 2,5% на, например, 2%? Не. И мисля, че няма такива идеи. Даже аз продължавам да не мога да разбера, поне не съм видял числа от България, дали нас ни засяга тези ограничения от 2,5%. Всички твърдят, че това ограничение засяга балтийските страни и Унгария. Не мога да ви кажа, че българското правителство много сериозно се отнася по този въпрос и на последното обсъждане в съвета по общи въпроси от българска страна беше изразена позиция да се въведат диференцирани тавани за отделните региони. Да, но вие видяли ли сте изчисления по какъв начин би ни повярвали? Аз не съм видял, това е проблем. Между другото, в последната преговорна, така наречена преговорна кутия, която предложи Кипърското председателство, има едно изключение, в смисъл сложен е в скоби един текст след ограничението 2,5% от брутния вътрешен продукт, че при изключителни условия, силно намаляване на брутния вътрешен продукт, то това ограничение може и да не се спазва. Такъв е примерно с Литва, където икономиката изпадна близо 20%. Да. Няма ли обаче опасност някои страни с постоянна невъзможност да генерират растеж, да се възползват от това? От кое да се възползват? Според мен това ограничение противоречи на всяка икономическа логика априори, защото тогава, когато има трудности, точно регионите би трябвало да бъдат подпомагани, за да правят публични инвестиции, които идват чрез европейския бюджет. Аз въобще не мога да разбера наличието на какъвто и да било таван, но това е едно от нещата, за които настояват много някои от страните членки. Да преминем малко към национално ниво, така и така заговорихме за българските позиции. Пак ще ви цитирам думите на министър Дончев, тъй като той от интервю, което той даде за Юнисайт миналата седмица, и в което съобщи, че се планират някои институционални промени, като например управляващите органи да получат по-специален статут и дори да бъдат изведени на ниво изпълнителни агенции, като целта е
да се гарантира по-голяма гъвкавост, защото статутът на държавния служител предполагал много ограничения. Как ви се струват тези идеи? Това ми се струва една изключително сложна мисъл. Не знам какви е смисъла. Ако господин Дончев има предвид да излязат от държавната администрация и да не се водят държавни служители, тези, които работят по европейските фондове, за да могат да се увеличат заплатите им, в това има логика, тъй като знаете цялата драма с двойните заплати, след това отменени от сегашното правителство, след това пак има промени и така нататък. Това е действително една напрегната и високо квалифицирана работа, за която много трудно се намират хора с ниски предложения за доходи, но отново тук се отварят големите въпроси въобще с доходите на администрацията, трябва ли тя да се разделя. И така че вероятно господин Дончев ще обясни защо точно иска да ги извади от министерствата, за да им увеличи заплатите или по друга причина. Да, да се надяваме. Той не е много конкретен все още в своите изказвания. И в този смисъл още нещо, което така той даже категорично не пожела да го обясни, е, че до началото на 2014 смята той, т.е. с началото на новия програмен период, България ще е готова да усвоява средства по новия бюджет почти на 100%, като обаче ще останат една-две тежки сфери. Той обаче не искаше да посочи кои са те. Вие дали имате някакви подозрения какво може да бъде и споделяте ли този оптимизъм на правителството, че ще бъдем готови да усвояваме на пълна мощност, както се казва? Отново ме е страх, че трябва да изразя друго мнение. Мисля, че е доста несериозно това, което е казал господин Дончев и ще ви кажа защо. Все още не се знае каква ще е нормативната база, какви ще са правните основания за отделните програми. В момента се водят преговори, предстои те да приключат по общите числа, след това започва парламента да преговаря с съвета по именно правното основание. Ще се сменят правилата в доста програми, които до сега се използват, така че и този процес вероятно ще свърши най-рано пролетта на следващата година, ако не и средата на следващата година. Така че не знам откъде господин Дончев от сега е прозрял как ще свършат преговорите между парламента и съвета, какви точно условия ще бъдат приети и как България ще се подготви за тях. Тоест, вие смятате, че трябва да се изчакат преговорите да приключат и тогава ние да започнем да мислим какво да правим или... Не, ние от сега трябва да мислим и да участваме в преговорите, защото преговорите по правното основание не бих ги подценил. Защото европейския бюджет не става въпрос само за пари, а става въпрос и за начина, по който тези средства се изразходват. Ще ви дам за пример предложението за компенсации за Козлодуй, примерно, където ни се отнема по предложението на комисията всякаква самостоятелност. И всичко започва да се управлява на ръчно управление от Европейската комисия и не се позволява, освен това, да се правят разходи извън тези за изваждане от експлоатация. Така че различните програми по различен начин ще се променят. Ние трябва от сега да имаме позиция, да водим преговори за нея и в крайна сметка да се ориентираме в края на преговорите какво трябва да се приеме допълнително. А как намирате идеята броят на проектите, които ще се определят на конкурентен принцип, да бъде ограничен, за да се избегне, пак по думите на министър Дончев, и мисля, че с това въпрос ще приключи с господин Дончев, по-малките общини да останат без проекти? Тоест да има един пакет от предефинирани проекти, които идеята е да създават сигурност на местната власт и да се предотврати по-малките общини, които не са много конкурентни, да останат без проекти. Такива проекти ще има, в смисъл такива суми ще има, но те ще са много по-малко. И ако има проблем с административния капацитет в малките общини, господин Дончев по-скоро трябва да помисли как държавата може да им помогне за увеличаване на този капацитет, а не да ги защити и да бъдат извън конкуренцията. Нещо повече, от голяма част от проектите и инструментите, които предлага комисията, ако се приемат така, България ще трябва да се конкурира с цяла Европа. Така че в този смисъл даже и големите наши общини би трябвало да излязат на един общ терен заедно с развитите западни държави и да представят по-добри проекти. Така че летвата трябва да се дигне изключително много. Но не трябва да е за сметка на конкуренцията и този принцип трябва да бъде запазен. Така ли? Не, при всички случаи ще има много повече конкуренция от сега. Вероятно ще има и част от, както до сега, фондове, които просто са нарочени за дадена страна и ако тя си спази условията, може да ги похарчи. Но при всички случаи трябва да се готвим за много по-добра конкуренция и то не става с противопоставяне и ритане срещу нея, става с адекватна подготовка в страната.
Пак ще ви върна на европейско ниво. Как ще коментирате предложението на Барозо в годишното му обращение да започнат разговори за федерация на националните държави? Не ми е много ясно също господин Баросо какво предложи с това нещо, защото след това му отговори лидера на либералната партия, либералната група Ге Ферховщад, най-ясно. Той казва, в момента има национални държави и федеративни институции, които са общите институции. За това ли говори господин Барозо или говори за постнационална федерация? Федерация, която вече поема национални функции и то много по-значимо. Тук е големия проблем. Иначе той изглежда не посмя да конкретизира, само се застрахова, като каза, че не говори за свръхдържава, каквото и да значи това. Да, защото има много противоречиви мнения в Европейския съюз, но в крайна сметка някой трябва да нарече проблема, да каже какъв е той и да тръгне да го решава. Това до някъде се вижда в писмото, което е изпратено от господин Ван Ромпуй, писано заедно с председателя на Европейската централна банка, на Еврозоната и на Европейската комисия. Там започва да се очертава новата архитектура на това, което те си представят в Европа. Тя, според мен, трябва да ни накара доста да се замислим, защото има рискове тя да се съсредоточи само върху еврозоната. Да, има такива рискове и между другото Барозо говореше пак доста общо наистина за това, че трябва да се има, как го нарече той, едно измерение 17-27, което вероятно трябва да се промени на 17-28 от до година, но не е ясно доколко това съотношение ще бъде гарантирано. Но той много наблегна на идеята за създаване на европейско публично пространство и в тази връзка беше предложението за промяна на регламента за европейските политически партии, което включва и европейските политически групи да издигнат свои кандидатури за поста председател на Европейската комисия. Как гледате на тези неща? Това е една посока, в която Европа трябва да върви. Трябва да върви към повече общи европейски институции, но те не трябва да се откъсват от националната действителност. Аз не си представям, че европейските партии ще могат да заместят националните, защото няма как да се случи това нещо. Така че тук по-скоро говорим за по-добро сътрудничество между националните партии. Това в събота сега се видя и на Конгреса на партията на европейските социалисти. Амбицията на партията е всички участници в нея, всички партии и членки да се съгласят на обща позиция. Това означава, че Европейската партия не отнема функциите на националните. А за избора на председател на комисията, защото много се говори за липсата на легитимност, за нарушена демократичност и така нататък, това ще придаде ли тази демократична легитимност? Това, което би направило най-демократично легитимен избор, би било пряк избор на председателя на Европейската комисия. Пряк директно от гражданите. Да, но това не съответства на сегашния договор. Това предполага промяна в договора. Така че от тази гледна точка, разбира се, по-добре е да се издигнат кандидатури не толкова от гледна точка на националния интерес, а на общо европейски интерес. За председател на Европейската комисия това безспорно е крачка в правилната посока, но няма да промени много сегашната ситуация. Искам пак да се върнем към България, но по съвсем друга тема. Вероятно знаете, че имаше среща с комисар Нели Круз във връзка с изразена от група журналисти, сред които и на EU Insight, за състоянието на медийната среда в България. И към поисканата от нас среща се присъединих и представителите на двата издателски съюза. По наша идея беше поискано от комисар Круз да се помисли за вариант проблемите с медиите да бъдат включени в механизма за проверка и сътрудничество. Как гледате на такава идея? Изобщо смятате ли, че имаме проблем с медийната среда в България? Очевидно, че има проблем с медийната среда в България. Това се вижда и от българските журналисти и от тяхната реакция. Професионалните им организации, неправителствените организации, включително и международните класации, в които попадат българските медии. Така че да казва някой, че няма проблем в България, не е сериозно. Все повече започва да влиза, за съжаление, клишето. България, Румъния, Унгария, Италия вече отпадна от тази група, имат проблем с медиите в Европа. Това е факт. Въпросът е как може да се реши този проблем. Аз мисля, че две от идеите на комисар Круз в България, които бяха казани, върват в правилната посока. Това е първо приемане на законодателство за изясняване на собствеността в медиите. В момента, въпреки всички бодряшки възгласи, това не е факт. Всякакви
представители на фирми, адвокати, офшорни фирми и така нататък се появяват собственици на медиите. И второто нещо е свързано с това, когато медиите са силно зависими от държавните разходи, включително за реклама, включително с европейски средства и още повече средства на европейските данъкоплатци, това в никакъв случай не трябва да бъде използвано за определяне на политиката на медиите. От тази гледна точка, смятате ли, че е разумно, именно заради тези проблеми и за да се преследва това законодателство, за което говорихте и вие, да бъде поставен проблема под наблюдението на механизма? Механизмът е доста специфичен. В него има 6 критерия, по които трябва на които трябва България да отговори, и разширяването на тези критерии на практика означава изработването на нов механизъм. На мен в най-добрия случай ми се ще да стане нещо друго. Да започне Европейската комисия да направи един механизъм за медийната свобода и медийните възможности в цяла Европа с обективни критерии и общо взето по силата на този инструмент да притиска страната ни да върви напред. И съвсем накрая, наскоро призовахте за стратегия за Македония. Какво според вас липсва или какво по-скоро трябва да съдържа тази стратегия? Това, което липсва, е разбиране. В смисъл, това, което ние си приказваме в българските медии помежду си, което мислим, че така е мнението, което ние изразяваме през Европейския съюз, не е все още достатъчно добре разбираемо. Това, което трябва да се направи, е държавата да изработи ясна позиция, съобразена с международното право, правата на човека и така нататък. Има много проблеми, по които може да се направи това нещо. Репресиите по отношение на хора с български паспорт, на граждани на Република Македония, езика на омраза, който много често се вижда от македонски медии, провокации, каквито беше тази с изложбата, слава Богу, и се промени името за средновековните ръкописи в Брюксел. Трябва на европейски език да се обясни на нашите партньори защо това не е приемливо и това, за което говорим общия термин, че добросъседските отношения са важни за приемането в Европейския съюз, трябва да влезе в конкретни искания и конкретни мерки. В противен случай ние говорим по принцип, без да можем да формулираме ясно проблема пред съответните ни партньори. Това трябва да се промени максимално бързо, ако искаме те да ни разберат и да имаме подкрепа от Европейския съюз. Не е фатално, аз не мисля, че трябва да реагираме панически на всички провокации от Република Македония. Очевидно, че те търсят подобна реакция. България има всички възможности да постави в своята позиция, да разработи какво означава добросъседски отношения и да го направи европейска политика. Това включва ли, например, България да поставя вето върху, например, или да блокира по някакъв начин започването на преговори с Македония, когато и ако страната реши проблема с името с Гърция? Тук не става въпрос само за започването на преговорите. В хода всъщност на самите преговори ние ще имаме много повече инструменти за въздействие, но това означава България действително да изпълни със съдържание този термин, който влезе и включително с настояването на нашата страна преди няколко години, добросъседските отношения. Трябва да ги преведем на разбираем европейски език, какво очакваме от това нещо и Република Македония да знае, че без това да се случи няма как да напредне, даже и да са открити преговорите. Като за целта обаче, може би ще трябва някакво по-национално съгласие, за да не се получи така, че следващо правителство да е на съвсем друго мнение. Аз мисля, че по отношение на Република Македония нямаме проблем с националното съгласие. Там имаме една постоянна политика, просто тя трябва да бъде доста по-активна. Според мен, ние епизодично говорим за нашите съседи, когато има някакъв инцидент или някаква провокация, с много емоции е изпълнена тази реакция. Трябва да бъдем доста по-разумни, разсъждаващи добре и с конкретни аргументи да формираме европейска позиция. България може да направи това нещо. Много ви благодаря за времето, което отделихте. Благодаря и аз.